Здравейте, семейство! Надявам се, че сте добре. Надявам се, че всички са добре у вас. Днес ще се съберем на Chicken Road 2. Да, единствената и неповторима. Това е невероятна игра. В момента играя доста, за да не кажа много. Ще говорим за стратегията на големите плахове. Съвсем просто. Няма да се опитваме да търсим невероятни множители. Не, ще останем на просто, на базово и ще имаме стратегия, която се основава на когнитивните предубеждения. Но преди това, веднага ви казвам, под видеото съм сложил линк, за да играете Chicken Road по сигурен начин. Няма измама, където можете да се насладите, защото знам, че има сайтове, където играете, печелите пари и после, не можете да изтеглите парите си. Не. Сайтът, който ви предоставих, е доста надежден. А сега да тръгваме. Започваме играта. Стратегията, мисля, че вече я разбирате. Хоп. Втора игра. Осребряваме. Тя е супер проста. Играем само на първите две позиции и осребряваме всеки път. Голямата трудност на тази стратегия е да се придържаме към нея, защото често искаме по-големи печалби, искаме големи множители. Всъщност, винаги искаме повече. Но не, трябва да останем верни на тази стратегия и да приемаме леле, ужасно. Отиди да играеш с 50 евро. Гол. Там, когато сме загубили по този начин, трябва да преминем в среден режим. Давай, ще опитаме стратегията, няма да търсим повече, ще се възстановим. Това не е проблем. Идеята е, че създателите на играта искат да ни накарат да заложим отново всеки път. И така, за да ни накарат да заложим отново, те искат да ни накарат да повярваме, че ще спечелим пари. Следователно, на първите ходове вероятностите са много добри за играчите. И така, не трябва да се вълнуваме прекалено. Трябва да устоим и да играем само на първите две полета. Бум! Изтеглям парите. Бум! Бум! Излизам с кеш, приятели. Така че, виждате, има някои множители, които са наистина интересни. Наистина интересни. Умножено по 23. Добре, интересно. Вау! Добре, нека бъде 60 и 2162. В хардкор режим 3 милиона 608 хиляди. Вау! Това е невероятно. И за това точно, заради изкушението на големи печалби като тези, искаме да играем. Но според мен те просто не го правят. Не, какво правя? Виждате ли? Бях разсеян и не приложих стратегията си. Имах късмет този път, но... Добре, ще се придържаме към стратегията. Така че, в момента нещата вървят добре. Започвам да се чувствам добре, доволен съм. Добре, надявам се, че сте разбрали. Надявам се, че е ясно за вас. Добре, приемаме, добре. Хайде, да направим една малка игра с малко по-голям залог. Окей, изтеглете парите. Сега ще го направим в среден размер. Да, опитваме я. Давай. Да, добре е. И сега наистина теглим парите. Без глупости. Малко спокойно. Не. Ох. Бах. Ето, надявам се, че е ясно за вас. Аз ще ви оставя. Напомням ви, че под видеото съм сложил линк за игра на Chicken Road 2. Това е сигурен и надежден сайт. Добре е да се играе на него. Така че наистина, давайте, забавлявайте се. И също така, препоръчвам ви да изтеглите максимално количество пари, преди разработчиците на играта да разберат тази техника. С това ще ви оставя. Приятен ден на всички и ще се видим скоро в канала, за да говорим за пътя на пилето.